Примамливите хълмове, южно от голямата европейска река Дунав, са привличали хората от незапомнени времена със своята хубост, плодородност, мек климат и бистра вода. Затова навред из тази част на България, като маниста се откоряват приказни местности и старинни селища, чиято хубост не може да бъде описана в думи, нито да бъде усетена, без да я докоснеш и изживееш. Хайредин се намира на 28 км югоизточно от Оряхово, в западната част на Дунавската равнина, на левия бряг на река Огоста. Мястото е заделено от поне 7 хилядолетия, от когато са първите археологически сведения за човешка дейност по тези земи. Останки от праисторически селища са открити северно от Хайредин. Учените са сигурни, че мястото е обитавано без прекъсвания от желязната епоха. Днешното село, някога известно с името Ередин, е основано в края на 7 век като военен гарнизон на Аспарухов окоп и вал. Неговото предназначение е било да спира грабителските набези. Започва от високия бряг на река Дунав и пресича безводната равнина Златия. Днес в Хайредин и околните села живеят потомци на тези храбри българи и ревниво пазят своите старинни родови традиции, формирани през дългите векове на изграждане. Пресътворяват ги в автентичен фолклор и самобитни танци, които с гордост представят на своите гости по времето на тукашните пъстри тържества и събори, каквито хайрединци умеят да творят с лекота. Река Огоста е любимо място за отдих и туризъм, риболов и разходка. Едва 10 километра от реката преминават из община Хайредин, но този вълшебен микросвят е изпълнен с живот, изключителна емоция и позволява докосване до един неописуемо красив воден свят. В съседство се намира минерален извор, чиято вода е с високо сярно съдържание и лекува множество заболявания. Една от гордостите на региона е тихото мизийско селце Рогозен. Тук през 1986 година е намерено Рогозенското тракийско сребърно съкровище, най-голямото по размер, откривано в България. Днес 165-те изключителни антични златни и сребърни артефакта се пазят във Врачанския исторически музей. Учените допускат, че е много вероятно из недрата на околните древни селища да се крият още неизследвани тайни и загадки от богатото историческо минало на региона. Хайредин е миниатюрен модел на огромна мизия. Изключителни гледки те очакват навред сред пясъчните брегове на Огоста, из безкрайната шир на Златията, край идиличната прелест на околните села, по уличките на старинното селище и по безкрайните пътеки на необятните дунавски земи. Затова не се колебайте и вижте тази мъничка хубост, привлекателно място за спокоен живот, изпълнено с хармония и усещане, че във всеки от сезоните природата може да претвори своята прелест по безброй невероятни начини, които да остават в сърцето и да носят топлина.